Здравейте хора, днес ще пълня различни пицарии в град Панагюрище. Хората, която е Ник пица, нека да започвам. Хора, поръчах първата пица, ето е. Не можах да я снимам как поръчвам, защото имаше жени и не исках да ги показвам, но нека първо да я пробваме. На външен вид изглежда много добре, но след малко ще видим на вкус как. Тоест, нека да я пробваме първото парче. Добре, няма много тесто, много повече усеща сосовете и самия кафталал и царевицата, но си дам 7 от 10. На цена за 3,50 бих и дал 8 от 10. За външен вид бих е дал 9. Здравейте хора, сега ще сходим към пицария Макси, за да пробваме следващата пица. Видяхте, че другата изядох извън кадър, защото не можах да е такова. Да я изям напълно, но камера ми помогна. Затова ще му оставя долу някъде на екрана, ще видите неговия инстаграм, също така и моя, може да ни последвате. И да. Ето го следващата пицария, нека да ходим да поръчваме още едно парче. Ето е следващата пица, няма се спира, затова взех с шунка, но исках всичките пици да са еднакви, за да може да има еднакъв рейтинг. Но нека пробваме следващата с шунка. Както виждате, тази пица е много тестото е много по-тънко, отколкото на следващото миналата. Но за вкус не е доста гумен. Няма да. Не. На вкус и давам 3. За цената 2. За вида 5. Общата оценка ще я видите някъде на екрана. Забравих да кажа, на миналата пица рейтинга ѝ беше 24 точки. Сега съм на другото място, Дюнер сам. Знам, че не е пицария точно, но вътре продават пица на търце. Нека отивам да я поръчам. Кой ъгъл да ми е по-добре? Е така за... Аз съм пуснал. Ти ще го изгледаш това, whatever, бе. Добре, хубаво, сега ще пробваме тази пица с кетчуп отгоре, царевица и някакъв шунка, мисля, че е това. Нека да я тествам. Не съм мисля, че тая е най-хубавата от всички. Е меко от тестото. Не е тънко, се е доста тестото. На вкус е добра. Мисля, че това ни е първата десятка за вкус. За вид 9 от 10. За цена 3 евро. 10 от 10. Така хора, изядахме, виждате пицата.
За нея общо 29 точки за вкус, за вид и за цена. Общата оценка е 29 точки. Това е на първо място от всичките тези пицарии. Нека да продължаваме напред към последната за видеото. Това тъкмо сме на последното място, за съжаление няма как да снимам как поръчвам пицата, защото има много хора. Но да, искам да ви кажа, че съжалявам, но ще оставя някъде отдолу да видите как се казва самата пицария и нека отиваме да поръчваме.